дълго. Аз в момента как искам още да играя, още стана 2 часа. Аз тук си харесах тоя. Окей. Пасиво му е много хубав. Канал за хара, бе. А? Канал за хара, пасива. А, и луто му. С него помощ ти прибрах какво да му има печено. Найс. Един си прибрах, бе. Но нищо, пак е много. За мен. Не пасива му, зарежда на всеки 25 секунди и му дава... дава нещо като шилд и го предпазва от една атака. Да, бълбито му пуска едни животинки, де помагат. Кюто му сайлансва. Ето, пере някакъв дъмъгъл. Добре, не ми го казвай сега. Нещо, аз пак да ти го казвам. Те, аз тук по тази тръба ли ще трябва да се миграм? Сега, на къде аз трябва да си навръ? Аха. Може тук, ако очакват скоро да се върна, няма да стане. Айде пак в шахтите. И те, който може да влиза в шахтите, защо пък да не влиза в шахтите? Та, тук няма нищо. Ага, ето го изхода. Бъркал съм изхода. Онзи още там, нали? Аз трябва да търся другите два свича. То не е свичове, ами... такова, дето... генератор е там... Holy shit, той май ще е някакъв голям път. Видяха ме. Чакай, че W-то ми заседна в P. Сериозно ли тая врата не може се отвори? И сериозно ли тук няма изход? Къде са тия? Те ме стрелят от някъде, аз като не ги видя. Те метки, това е хубаво, че виждам. Явно трябва да го скоча това. Тей. Тей, сега поне, един, той отваря ли се? Не се отваря, що пък трябва да се отваря. Тук трябва да пипна още някои други неща, сигурно. Опе. Хора, аз от тук няма да се върна жив. Абе, защо? Забелязах, като умра, започнаха да умират нашите. И само слушам and all I had the same. Check down. Дрън, дрън, дрън. Гли го. Абе. Кво е за бъртвам се? Я, начин. Аз не знам на къде трябва. Боже, как ми лаги. Боже, тук как ми лаги. What the fuck, защо? Ти не се ли чуваш как приказваме и как играя, пък нете ми е толкова отвратителен? Да, аз това се чудя. Знам. В момента се чудя на къде трябва хода, защото тук имам блокиран достъп.
Тук имам някакви тръби явно под тях. Не. А на къде бе? Пати лутането стана тук. Ева, ако се кача по тази тръба. И като се кача, какво? Нещо стана ли? Нищо не стана. А сега... Тук нещо трябва да се пипа. Ма къде трябва да се пипа? Не знам. Даже аз не мога и да се върна повече. Не е абсурд. Хора, запатак се. Поне пък има бронежилет, като е ясно, че трябва да слезем тук, ама... Хубаво слезнах, ама какво трябва да правя тук долу? Това не ми отговаря на въпросите. Тук нещо тия моли ги пипа. Не. Те дори не работят, тия табла. Тук нещо гледаме по шахти, нещо... той виж къде е скрито. Боже, аз се чудя на къде трябва хода, то къде е било. Боже, какъв малък отвор, къде е скрит в дъното на тази стая. Оп, тук е за синьото. Супер, това се мести, къде се активира? Сигурно е, там ще се навре. Еба ти яките генератори, човек, не, честно. Тук ако не е нещо, поне яки генератори са направили. Наистина и то много яки генератор. Е, там виждам лаптоп. Трябва да стигна аз там сигурно, да. Тук нещо ми е попречи. Какво ще ми е попречи тук? Правите ли тук нещо попречва? Там виждам лаптопа. Благодаря ти, Джинкс. Някакво аз му се игнайтвам. Тя го удря и аз си го прибирам. Нали? Да. Ирин, кърпича работ майчи. Добре, окей. Джамайка. Рейнгър бе. Нещото прочетах тук, Джамайка, тук някой вика Джамайка. А Джамайка и ти пак? Не знам, тук така изписа Джамайка нещо. То обясняваш и някаква Джамайка и аз прочетах. Тей, значи, аз това го включвам, докато го включа, мога да тръгна. Не, наистина играта почва да ме кефи. То винаги най-интересното идва винаги към края. Муш. Еха. Така, сега вече имаме включено и двете сини. Останаха две червени. Ако ще е толкова зор с тях, по-добре да не се мъча. Но не беше чак толкова зор, просто, нали? Абе, това е хубаво, само мене фокусва. Чакай сега.
Чакай сега, чакай сега. Какво беше това? Аз сега искаш да кажеш, че аз сега трябва да се върна. Копчетата ми не работят. Това е лошо. Хора, сериозно ли аз сега трябва да се върна, бе? Какво ела тук, пусни то и сега, върни, сега се върни там. Так, кой знае къде е червеното? И сега въпросът ми е, кой знае как да се кача сега тук отгоре пак? Това е някаква стълба да бяха... А, чакай бе, може би вратата. А, така, ето я, коя врата се отвори. Супер. Така,